Днес ми се е дояла една манджичка и ще си направим картофки с свинско. Или по-скоро свинско с картофки. Почваме като ето лук, нарязваме на ситно. Тази манджа ми е една от любимите, още откакто бех дете и баба я правеше. Картофи на купчета, средно големи. Нарязаните картофи връщаме в купата. Сега месото. Ще изчакаме тинджерата да се загрее. През това време ще изкараме прането на терасата. Ще не умириш едно лук. Намаляме температурата след като загрее, добавяме мазнината и слагаме месото да се запържи. Добавяме пипер. След като месото се позапържи, добавяме лука. Добавяме сол, пипер и червен пипер. Бърквам хубаво. И добавям картофите. Хубаво разбъркваме и оставяме съвсем малко без вода. Добавям вода. Трябва не толкова, колкото да покрие картофите. Добавяме дафинов лист и похлупваме с капака. И готовата манджа сваляме от котлона. Точно като баба как го правим. Само му липсва на тушено сиренце.